Здравейте на всички, аз съм Геймон и днес ще играя в F15 Ultimate Team New Season. Пак много странно. Нямаме звук. Чакайте да спи и дъпне, да види, може да се появи. О, много съм добър. Пак не съм изтеглил коментатор, ще извинявате, но... Допускам ли Ван Перси напред? Е, напускам Ван Перси, какво се прави? Много странно. Правим ли ги? Почваме. Сега е времето да напомня, че с нощи на 28 септември Ботев загуби от Левски с 1-0 на Дюрена. Охо, кръча очи. Ау, ще му скъса мрежата на това. Ще му пръсна мрежата. Ей, Бруни. А, ще ваниш тайгер. Гол. Трябва да е гол. Иван Перси опъва мрежата в... И пак не видях минутата. 24-та минута. Ван Перси опъва само на него. Браво на стойкулата. И неста. Руни. Руни остава сам, защото вратаря. Руни. Шут на Руни. Във вратаря, специално. Тук шанс. Е, отново беше отнета топката на Руни. Е, тук е спири, което трябваше да се намеси по-рано и да вземе топката, да не излезне теч. Но... В момента става атака, която може би... Добре, изчезване в корнер. Центриране! Центриране! Шанс там! С глава! Не, Швайнштайгер спи! Швайнштайгер спи! Намесва се късно! Тук дали му дуспа? Не, няма дуспа!
Стана някакво рикошета, разбъркане в наказателното поле, но нищо не последва от това. Швайнщайгер тук отиграва бързо. Руни финтира. Не успява. Торе. Там. Взима топката. С пъгат опита да отиграе, но не успя. Тук беше отнета топката. Пас към Руни, който не беше осъществен. Иниеста. Иниеста в последния момент пас не успя. Опа, Спили, което стъпва здраво. Иниеста. Сега да видим какво ще стане. Кри неточен пас. Мартинес, добро заставане. И тук отново не успява топката да се поведе към централния нападател. Тъч за гостите. И Дункин също. Гости. Добро заставане на Мартинес. Тук Швайнщайгер с едно към Торе. Иниеста. Дълъг към Ван Перси. Ван Перси успява да се прокрадне, но беше спрян точно в този момент. И тук да видим дали ще също, какъв ще бъде. Шут на Руни. Снайпер. Ачивмента снайпер. Руни точен както винаги. От фаул пряк свободен удар. Красив гол. Погледнете Ван Перси как беше спрян тука. Тръгва, беше спрян и не успя да стигне до топката след това. Затова пряк свободен удар от 35 метра. Шут! Видяхте колко добре прехвърли стената. Вратаря не беше готов да реагира бързо. И гол. Резултатът е 2 на 0 точно в тази минута. 85. Швайнщайгер там. Браво на Швайнщайгер. Да видим, тренерите на съседно. Ван Перси, край на матча. Манчестър Сити се радват. От това по-голямо нещо не става, значи. Но мразайте да ми стани. Край, сега не съм победил, пак трябва да играя матча. Това е много тъбък. Ето, обаче ми отчита, че съм изморен играч. Тя е бах ти играта, бе. Ужас. Чакайте да купа един консумабли, сто се е видял. И бас е скапаната работа. Ще го изигра пак матч, какво да направим сега? Много съм разочарован. Такива два красиви гола и то накрая ми се... Стоя си, че малко пък ти, бе. Търпи малко. Чете да видите, са нямат фитнес. Ето ги, те пипни са оклепали, не могат да бегат. Много съм разочарован, много. Фифата много се прецаква, че е тъй онлайн. Може се играе само. Право, ужас.
Та тъпа лига са паш играя матч. То съм няма да мога да ги бия пак. Аре, бе! Черпи картан заради ти. Ае, баси, изкапаното. Сега ще ми вкарат гол. Такъв бък виждали ли си? Е, време е да видите. Цепи! Как ти разбъркването стана тук? Мача. Ясно се, ще завърша равен, няма да ги бия. И за къде ги бих от 2 на 0. Но ако ни ги бия, па ще рез на матча, не ме интересува. Педофилска игра. Сега за да ме вагиш, мама. Ето, бусвам, са спира това. И да ви се изсера и нападателите. И как се досвам тъй като стане. Гле, гле, гле.
Легни де, легни де! Майка ви! И майка му, дай бай тъпата игра! Пуче няма да игра тази игра! Ши, сега да видя сега дали мога да направя нещо. Ако взема 6 победи, само тогава мога. Ай, червен картон. Сега пак трябва да купувам контракти. Ах ти лешо. Мерси. Кихнах. Отивам за контракти. Играта от една страна е много забавна, но от друга, тъй като стане направо умирам. Да, чудесно. Цъкнах. Ко цъкнах, сега много. Ще отворя още един. Чудесно, още един не ми се пада. Чакайте, че тук стана някаква въркотия. Стана нещо... Ще сменям, ще сложа и той, какво да направя. Не са падна контракти за треньор, тогава или като е да купа. Какво става, бе? Защо пак игра срещу тея? Не, не, повече няма да игра, защото ето вижте какъв бък става. Нещо, сървъра блокира, раути, глупости. Това беше, чао.